Здравейте всички, аз съм Зарко Дамейчик, това е моят канал и в него ще ви показвам най-различни фокуси. Към фокусите ще има инструкции и нека да започнем. За първия ми фокус ще си избере една карта, но тъй като аз нямам, сам ще си я избера. И нека да я примам тази, няма да я гледам, вижте я запомнете. След което ще я прибера в тестето, ето. И ще цепя малко карти един път, след което набързо ще я размеся. И ще цепя още един път. И сега ще потърся две карти, които да ми помогнат да намеря картата на зрителя. И да. Ще взема тези двете. А те са седмица купа и седмица с пътия. Ще сложа седмица с пътия най-отгоре на тестето, а седмица купа най-отдолу. И сега, ето, и сега, ако направя ето така, какво ще стане? Две карти паднаха, но ще повторя, за да видите пак. Седмица с пътия най-отгоре, купа най-отдолу. И правя така. И по-голямата част от картите идват в ръката ми дясната, а в лявата са двете седмици и картата на зрителя. Много лесен фокус. И сега ще покажа как се прави. Трябва да разбъркам тесте и един зрител да си избере карта. Примерно тази. Вие не я гледате. Зрителя я запомня и я слага някъде в тестето, където пожелаем. Вие я прибирате и ето така захващате картите. След което цепите толкова колкото сте хванали и трябва да разберете коя е най-долната карта. А то как става? И просто завъртате един път и разбирате, че най-долната карта е двойка с пътия. След което цепите картите, ето така. Може още един път за повече убедителност. И всъщност, докато търсите картите, които уж ще ви помогнат, всъщност търсите нашата двойка с пътия. До нея е картата на зрителя. В случая е валето пик. И сега търсите две карти. И ето тук сега наблизо имам четворки. Значи ще го правя с четворки. Взимам двете четворки. Тук. И казвате, ето, нали сега взимам си двете четворки. Едната ще я сложа отгоре, а другата отдолу. Но в никакъв случай не правите ето така, защото зрителите ще видят каква е долната карта. И сега трябва просто да вземете ето така картите. Картите са ето така. Да ги вземете. Спалят се ето така с средния да вземе. И просто издърпате картите. И ако вземете две, няма страшно. Казвате сега или повече. Казвате, сега ще махна тези двете, защото имам две карти и искам да ми остане една. И нали сега какво правите? Казвате, ето ми ги двете четворки и картата в средата, която е вашата карта. Това беше моят първи трик. Надявам се да ви е харесал. Ще качвам и други клипове. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и до следващата магия.